Съгласи ли си? Да. Седалка, огледала, кола. Много така. Да. Добре, фаровете пуснати ли са? Да. Добре. Когато си готова, тръгваме. Сигнала си подае, погледна от лявото огледало първо. Ще е свободна лентата. Такива пешеходни пътеки, като ги видиш малко, пускай места. Не може да... Ако излезе някой, да може да реагираш. Ей, сега тук, например, пусни леко, да сте пусни. Не знам, сега тук може да има човек от лесо. Айде, давай. Няма видимост към тях, нали така? Не се знае. Може и да няма, може и да има някой. Сега на светофарите ще заведем надясно. Сега преди да заведем трябва да намалим, нали така? Светлинител, спирачка по-малко. О, той даже се смени сигнал. Освободи сега прилавка. Пусни светлинителя, задръж лекичко спирачка. Това са големи булеварди, давай газ. Хайде трета. Пусни трета предавка, остави колата без газ, защото имаше едно ограничение. Тук е трета в средата. Пусни седмителя сега. Направо ще продължаваме тук. Сега, преди кръстовището трябва да намалим, да може да се огледа. С спирачката се обери скоростта. Още малко. Оправи си предавката. Първа предавка се включи. Така. Пускаме автомобила в кръговото. Я виж, има ли отляво други коли? Няма. В кръга няма. Добре, тогава влизаме. Така, направо ще продължаваме. От средна сме дошли, в средна лента ще излезем. Съединител, втора предавка. Така, айде сега да се приберем обратно в дясната лента. Не си погледам. И спри мигача. Като извършиш маневрата, спираш мигача. Тук за нас има знак стоп. Стоп. Трябва да спрем преди него. Спираме. Пардаме си на първа предавка. Навън, не трета. Така. Оглеждаме за пешеходци. Ако няма, изнасяш колата напред, да мога да огледаме главния път. Така, лекичко до тук. Не сме направо. Само ще спрем сега да огледаме главния път. Когато има знак стоп, това тук е главния път. Така. Да. Има ли коли по него? Има, малко далече.
изчака. Сега и автобуса. Ами той завива. Виж, тук няма вече. Плавно, с полусъединител, без да бързаш. Сега тук нашата лента е заета, но трябва да я сменим, нали? Паркирали се плаща лента. Дай си ми гадче, виж в отидалка. Кой е свободна другата, навлизаме и с по-малко газ, защото тук сме в чужда лента, пък нямаме много видимост от среща. Сега спри ми гадче и се върни обратно в десната лента. Сега търсим място за паркиране, ако има да паркираме в дясно. Аз показвах ли ти паркиране? Да, да. Няма, няма места, то не ска. Рано сутринта още не са останали. Което е по-добре за мен. Продължаваме направо, после светофарите наляво ще продължаваме. Тук преди да продължим обаче към светофарите имаш един знак. Виждаш ли си? Да. Добре, намали още малко, да може да се огледаме, че отляво нямаме видимост. Върни си първа педалка, без да спираш. Това не е знак, стоп. Върни първа, пусни малко по-напред. Така да лази, ние с тази скорост може да огледаме без проблем. Яви се, отляво идва ли автомобил? Не. Не, няма да спираме повече. Давай. Да влезе. Тук в това коридорче тясното трябва да влезеш между двата знака. Така, дай малко газ да стигнем до светофара и на светофарите ще завием наляво. Дай си мигача. Преди да завием наляво, трябва да пропуснем на срещното движение, нали така? Сега спираме, за да изчакаме разрешаващ сигнал. А, той даже се измени. Добре, навлизай вече към средата, зелено за нас. Навлизай. Гледаме сега от среща. Тези, които са направо и надясно, ги пропускаме. След червения автомобил, смени. Може да влизаш към средната лента. Тук вече гледай, да няма някой пешеходец. И давай газ. Давай, че той се смени и това светофар. Дай газ. Айде сега ще влезем в паркинга на Калфан. Дай 10 мигач. Влизам в огледалото. Дали е свободна дясната лента. Да, е втора предавка, съединителя на късни, втора. Така, пускай плава. Дей, давай газ. Айде пак да намалим съединителя на късни, спирачката по-малко. Прави си предавката пак. Сега вижда ли има пешеходци, защото са преди нас. Добре. Служи кръка на гъста да не забравиш. Горе вода и подадиш. Следвай вече за вода. Пускай съединителя, той не ти трябва. Следвай за вода. Сега търсим си място да паркираме. Пусни съединителя, не ти пречи това съединителя. Пусни го напълно, не го натискай така. А, сега направо ще продължим. Тук искам само да намалиш съединителя, натисни спирачката. Още малко, без да спираш. Върни първа предавка, не е нужно винаги да спираш, когато се оглеждаш. Намаляй така да се влачи леко колата. Я ми кажи сега отляво, отдясно има ли автомобили? Няма. Няма. Давай тогава да прекусим тук.
тясно са притържени. Сега тук в дясно ще продължим покрай парка на стата. Пусни се един етилен, дай давай газ. Дай давай газ, че много да завиж, виж къде отиваш. А където стана десни завод. Айде пак върти волана, трябва да я прибираш в дясно. Пак на дясно ще продължим. Първа предавка се подготви. Покажете се на пръка. Добре, не спирай напълно, ако няма коли, не е нужно за всяко нещо да спираш. Тук в ляво ще запием. И сега до червения автомобил ще паркираме на даден ход. Дръж дясната част на пътното за движение. Изправи колата да не го отрежем. Така. И паркирай на заден ход до него. Какво беше се? Нашата задница трябва да е на неговата среда, нали така? Дай още малко напред. Стига, готова си. Айде, сега мога да започваш. Изправихме ли колата? Права ли вече спрямо пътя? Права. Да. Справяш гумите, изправя гумите. Това е оборот, трябва да стъсим. Край. Да. Айде сега прибери обратно вече до края в мястото да влезе. Стига. Готова си. Това е. Възползвайте се от нашата нова опция. Шофьорски курс на изплащане. Останете до края на видеото, за да разберете подробности. Така, сега надясно ще продължаваме да спирачката, докато не си готова с предавката. Надясно продължаваме, излизаме от паркомясто вече, включи първа предавка. Полуседнително, не го пускай много, да можеш да маневрираш. Не го пускай. Така, само на полуседнително. Пусни още малко. Ето, седнителя е задръж си, върти го. Добре, пусни върши целия. Пусни целия си. Надясно продължаваме тук. Тук ще спрем да се огледаме, нали? Ляво, дясно, да няма някоя кола. И пак, без да бързаш, полусъединител само, докато потегли. Върти, върти, че пак насрещам. Само гъщица подавай, да му да се движим. Дай сега да ускори малко колата. Съединител, втора. Втора. Пускай плавно. Напускаме паркинга в ляво. Пак ще намалим. Спирачката, първа предавка върни. Микача си дай. Виж вдясно да няма кола. И насочвай към изхода. Има знак? Стоп. Стоп. Спираме. Пешеходци няма, да? Няма. Дай да я мръднем малко по-напред, вече да сме по-близо до главния път. Явиш, има ли кола на главния няма. Път? Добре. Служи крака на гъста и почвай да го пускаш. Хайде, давай да се доскоряваме. Сега надясно ще продължаваме на кръговото надясно. Дай ми гача. Тук трябва да намалиш преди пешеходната. Прави си предавката без да спираш напълно. Включи си първо да мога да се огледаме. Дай спирай напълно, пусни спирачка, която не трябва. Виж отляво дали има коли по главния път. Защото на кръговото идват само отляво, нали? Отпускай съединителя и давай газ. Дай газ. Съединител. Сега
Я, вижда ли е свободна другата лента? Тая не е заета. Пусни се един терен. Режим, ако е свободна, лентата се прехвърляме, спираме мигача, когато се прехвърля и почваме да се ускоряваме. Тук е голям булевар, дай газ. Дай газ. Айде трета. Съединито е трета. На съединителя, само спирачката задържи. Като си на неутрална съединителя не ти трябва. Без газ. И давай газ, защото има ограничение, не съм спазвана. Сега надясно ще продължаваме. Ще гледалото първо дали е свободна лентата, пробери колата в дясната лента. Още малко убери се спирачката. Прави си първа предавка, без да спираш напълно. Така, ако има кола в кръга, спираме. Изчакваме. Друг има ли? Да. Надясно продължаваме така на това кръстовище. Тук сме на главния път, нали така? Не на съединителя напълно. Убери се спирачката с скоростта. Когато сме на главния път, пропускаме само пешеходци. Ако има, намаляме скоростта, колкото да може да влезем в завоя. Така, върни си вече първо, защото се намалива доста. Така, нямаш пешеходци, нали? Да. Айде, пускай тогава. Пускай автомобила да се движи. Дясната част на платното излиза. Когато сме на главния път, завиваме надясно, пропускаме само пешеходците. Айде газ. Наляво ще завидим на това кръстовище, наляво. Включи се първо. Изтекли още малко напред колата. Сме погледнали за пешеходци вече, знаем, че няма, може да изтеглим малко по-напред. Да имаме по-добра видимост, нали така? Виж сега от тук колко хубаво може да ги хванеш отдясно, отдалече колите, колко повече видимост имаш от това положение.
ляво. А там, където бяхме отзад, колко по-слаба беше видимостта. Затова изтегляме напред колата, да можеш да имаш по-голяма видимост, да излезеш без да рискуваш на главния път. Добре, дай газ. Втора предавка. И сега трябва да освободим лявата лента вече. Дай ми гача. Тук имаш една поредица от знаци, виждаш ли? Внимание, деца, 30 заради училищата слагат много често това знак, ще го видим покрай училищата. И тук е една пешеходна пътека, гледа си така набързо, ако няма пешеход, се продължаваме, няма да спираме. Ето пак имаш това знак. Винаги така до училищата го слагат, защото има опасност някой дете да излезе на пътя. Давай трета предавка. Имаш нашата лента, както се струва? Свободна. Заедно, другата е свободна. Скри мигача. Чакай, сега ще се върнем. Дай пак мигача. Така, влизаме по диагонал тук. И спираме мигача. Огледало мигач маневра, това е правилото. Не може да сменяме ленти без да се огледаме. Дясно се стеснявам пътя заради бусовете. Виждали ли свободна другата? Така, айде пак да се приберем обратно. Не давай толкова газ. И сега тук трябваше да се прибереш обратно в дясната лента. Айде пак с другата, пак мигача, пак гледалото, пусне съединителя. Спри мигача. Съединител, трета. Това е първа. Просто не съединител. Дай давай толкова газ, пак имаш ограничение 30 км поради същата причина. Има училище, имаш знак, внимание, деца. Продължавай по главния път. По-малко газ давай, ще е по-лесно да се мъсля. Станеш да мога да спазвам дистанция от тези паркиралите в дясно. Е така, малко даже ще застъпим и другата лента. Е така. И сега надясно ще завием на кръстовището. Дясно. Като подминем синята кола, ще се приберем в дясната част, ето тук. О, спираме. Предавката се оправи. Изнасяме колата напред. Няма пешеходци, нали? Изнасяме колата напред. Намече да огледаме главния път. Прибери леко в дясно тук. Айде, спри сега тук да огледаме главния път. Имаш ли видимост? Не много. От дясно няма, нали така? Дай да видим сега от ляво. Дай още малко напред. Така, добре. Как си няма. С колата? Няма, нали? Почва да се прибираш в дясно. Газ.
пак надясно ще завиваме. Виждаш ли паркиралите коли в дясно? Да. След тях трябва да се преберем в дясната част на платното. Ето, тук може да почваш да я насочваш по-малко и за нас пак има знак. Стоп. Стоп. Точно така. Ето, тук спираме. Гледаме за пешеходци. През това време да нагласи се да си на първа. Главният път, ако няма автомобили на друг, направо се включва и първата свободна лента. Нали? Дясната зета ще излезем в следващата. Средната. В средната случая, да. Давай газ. Трябва. Това първа, дето търсиш там. А, така. Не давай газ, защото имаш ограничение. Пусни я без газ, тя няма да се гасне. Особено за толкова малко разстояние няма какво да стане. Тук пак пешеходната ни пътека е много закрита от паркиралите. Да, пак ще намалим малко, да може да огледаме и там. Добре, без да спираме напълно, няма някаква причина да ни кара да спрем напълно. Така, пешеходци няма. Добре, подмени малко пешеходната пътека, огледай за коли в кръга. Ако няма и в кръга, подмени пешеходната. Ако няма и в кръга коли, направо влезе в кръстовището. Добре. Дай газ. Трета. На светофарите наляво ще продължаваме. Лево. Дай си мигача. Далото ляв завой правим само от лява лента. Лявата лента. Спри колата тук на стоплинята, особено предавка. Пусни се винителя, задръж спирачката. Преди да завием наляво, пропускаме насрещно движение. Са, съединителя, крака на гъста. Ако няма насрещно, няма да спираме в средата, направо напускаме кръстовището. Ето това е останало като лента тук. Ето така трябва да направим и DSS. Съединител втора. Тук заради ремонта, виж как се е стеснил път. Наляво ще завием. Тук пътя с предимство променя направлението си. Ние няма да напускаме главния път и сме дясно стоящи, затова минаваме преди останалите автомобили. Пусни малко гъста, само да мога да вземе завоя. Този автомобил от дясно е на път без предимство, затова те чака, а на другите ти си им от дясната страна. Също ако се наложи, те трябва да изчакат. Надясно ще забием след сивия автомобил в дясно първото кръстовище. Без да спираш напълно, прави си предавката и насочи автомобила към тук. Дясно. Дай ми гача пак. Ай, пуска колата. И после пак в дясно ще завием. Тук в дясно. Без газ, не мога да следваме за воя. Тясно е, не мога да подаваме гориво. Следвай, по-плътно в дясно. Така, айде изправяме. Сега там на широчкото ще направим един обратен за воя. Тук
зад черния автомобил, искам да спреш. Приближи се малко повече към черния автомобил. Така, сега спри автомобил. И ще направим един обратен завой тук. Само спирачката пусни, че виж как. Като въртиш на място с спирачката. Как се мъчи предницата. Така, така, стига. Там с синята кола се разминахме, ама тук има ли място към контейнера? Явиш? Не. Не, добре. Ама имаме задна предавка, нали? Сега нави волана в обратна посока. До сега сме били с пълен ляв, сега ще ни трябва вече пълен десен. Пусни пак спирачката, нави волана до край и отпусни малко, като гледаш вече в огледалата. На заден ход трябва да гледаш в огледалото. Още малко. Стига, готови сме. Вече и отпред имаме място. Включи се първа. Освободи от предавка да е на свободна. Първа. Сега пусни спирачката. Навий волана до край. Добре, нацени пак съединителя да не ти бяга и се изправи колата. Сега, търсим пак място в дясно да паркираме на заден ход. Ето там, между сивия, нацени съединителя да не ти бяга колата. Между сивия, между белия и сивия автомобил. Ето тук на това място, на заден ход паркираме. Ето така право да върви колата. Сега трябва да докараме нашата задница на неговата среда, нали така беше? О, ето ти е задницата. Точно на неговата среда. Включи си задна. Пусни спирачката, навий волана до край надясно. И лекичко с полусъединител. Като следим двете огледала, аварийните може да се пускаш тук. При това паркиране. Ниско съединителя дръж, да не бяха колата. И гледай двете огледала. И лявото, и дясното. Защото от двата края имаме кола, не само от един. Така, тук върви добре, нали така? Дясно, я виж там от ляво как сме. Добре за сега. Той ще се чуе, нали? Да, но няма. Да, не се чуе. Добре върви и там върви, добре колата. Добре, явиш сега в двете огледала, по средата ли сме? Май не е много. А, добре. Добре, по средата е. Защото си дача от тая повече. Така, айде сега, щом сме по средата и сме прави, само ще изправим гумите вече. Хубаво ги изправим. Така, да е правилно да се прави гумите и прибирай леко, като внимаваш и за автомобила зад нас. Има един бордюр, който трябва да прескочим. Така лекичко, подай гориво да се чуе. Айде отпусни сега до полусъединител. Така, така, дай малко време да се качи. Още малко отпусни. Айде наценил сега. Дай още малко назад колата. Пак полусъединителя. Намери го, защото ще тръгне напред. Така, още малко да е. Готова си. Освободи от предавка. Освободи от предавка. Така, добре, спри аварийните. Надясно продължаваме. Пак като слезеш, пак така много внимателно гледай се от двата края. И наляво ще продължаваме на кръстовището, в ляво не пускай така съединителя рязко, защото не мога да се оправя с колата. Съединителя не ти пречи, той ти помага. С него определя скоростта на потегляне. Сега надясно. Знак стоп имаме тук, нали така? Ето го трябва да се спрява преди него. Оглеждаме се, няма никой. Пускаме малко. Пак няма.
надясно. Ограничението е заради паркиралите автомобили, заради паркинга от ясно. Ако някой тръгне назад, докато те види, ще е изкарал половината кола на ходното. Отделно и заради завоя имаш ограничение. Свободно е кръговото. Айде да влезем сега. Пускай се един телен. Само че втора не е там. Пускай се един телен. Предавките бъркаш още. Коя къде е? Първа, трета, втора, четвърта. Бъркаш ги. Освободи от тега. Пусни съединителя, задръж пирачката, само съединителя не ти трябва. Тук ме къде сме? Направо. Да, само ще оставим без газ колата. Е така по-рано, пусни газта напълно по-рано, тя ще си ги взем. И сега надясно ще завим тук в първото кръстовище, в дясно. Ние сме на главния път, обаче трябва да намалим. Не така. Добре, върни първа, така тясничко, ще влезем с първа. Така, добре. Айде почваме сега. Отпускай да върви, да тя като спре колата не мога да зави. Има проблеми с завиването. Трябва да свикне с спирачката. Спри мигачите, няма да завиваме надолу. Така, дай газ. Газ, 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 газ. Съединител, втора. Съединителя додолу, втора. Отпускай съединителя. И ни давай толкова много газ. Трябва да свикне с спирачката, нали? Не винаги да я натискаш до края. Като намали колата, някой път
Нали, не трябва винаги да спира. Някой път ще я ползваме само за намаляне. Като видиш, че е готова вече, е намалила, трябва да я пуснеш. Сега наляво ще продължаваме. Тук сме на главния път. Има един знак там обърнат с гръб към нас. Върни първо. Не този, този с лице. А, такъв. Айде отпускай. Ето като червената кола. Се вижда. Не, ще трябва някой път се налага да търсим... Място за път. Не, не, не. Да търсим, нали, за да разберем да кой е на главния път и кой не е. И такива знаци, обърнати с гръб и в тяхната улица можеш да погледнеш, нали, да разбереш, че ти си на главния път или пък ти си без предимство. Надясно ще продължаваме. За жалост не навсякъде ги слагат знаците. Трябва да намерим начин да се оправяме. Нямаме пешеходци. Че се включи надясно отиваме. Огледа ли главния път тук? Пешеходците ги огледахме, но я да видим тук, да не ще има хора. Няма. Добре, най-добре усетим тяло. Да го задръж се. Задръж го, докато потегли, че има наклон малко. А, така, добре. Добре, сега да държиш седнителя, да е добре. Хайде, отпускай. След червения блок ще завием в ляво. Първата пресечка в ляво, след червения блок ще завием. Може да почваш да намаляш вече тук след. Тая сивата тук си в ляво. Добре, още малко намали, върни първа, че е тясно там. Намали още малко с пирачката. Айде, пускай я да влизам. Пускай, отпускай седнителя, че пак спря. Щяхме да намаляме само. И я дай в дясно, и там зад е това сивия бус. Още малко напред. Да му закрием гумите и спираме. Освободи от предавка. Загаси мотора. Подсигуря с първа е ръчна да не потегля. Можете да ни последвате във Facebook и Instagram. Там редовно качваме публикации и съвети за начинаещи шофьори. Също така, там можете да видите как става записването, кога са новите групи, както и актуалните цени за курса. Очакваме ви! Имаме удоволствието да ви представим нашата нова опция – шофьорски курс на изплащане. Можете да поръчате такъв в нашия сайт. Тук може да избирате периода на кредита, както и размера на желаната месечна вноска. Начинът за поръчка е следният. В нашия сайт uchasedakaram.com в меню Цени и услуги изберете шофьорски курс. Там ще видите кредитния калкулатор на банка ДСК. След като добавите продуктът в кошницата, попълнете своите лични данни, изберете начин на плащане чрез кредит от банка ДСК и натиснете бутона поръчване. Ще получите одобрение до няколко минути изцяло онлайн.